Атена Throwdown, Никола Николов, Division 50, Ult 2. Трябва да сочим щангата само. Дигни лоста да го видят. Чакай, това е другия. Другата страна. Че тук му е паднало това. Дигни, не мога да вкарам камерата до там със страна. Окей. Това се вижда там. 2,5,5. Дай го и той е после. Ай, той също го дигни. Мини зад, под лоста мини. Готов ли си? 10 секунди. 5, 3, 2, 1, давай. 40 клякни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Старай се да дишиш хубаво. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2 минути точно. Идеални сме тук. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Супер, то стопари почват. Да, да смекам. С лице към камерата.
Добре. Много хубаво, разтърси ръцете. 3,30 до тук, идеално си. Добре, много хубаво. Стягай задник хубаво назад. Добре. Айде не останах. Айде 12 броя си. Разтърси хубаво ръцете, 2 по 6 или 3. Айде 3 тройки ти останаха, айде. Но. Ще правиш така по единички, не дай да висиш на лоста. Скачаш, правиш, давай. Само си скачаш ръцете, айде. Точно така. Айде още 2. Пет и 20 до тук. Смени си штангата. Имаш време. Оставяш. Разтърси ръцете хубаво. Така. Двайсет секунди. Десет. Искам хубаво клякане. 5, 3, 2, 1, давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Айде, не дай да почиваш там. Ако ще стоиш с щангата, 11, работиш. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Идеално. Разтърси хубаво ръцете, дишай дълбоко, напълни. Напълни хубаво белия дроб. Хубаво тласкане нагоре искам сега. Имаш време достатъчно. Айде. С краката здраво. 1, 2, Краката. 3, 4, 5, 6, Добре, имаш време. 7:45 си, имаш достатъчно време. Шест до тук. 7, 8, 9, 10, Трябва да стисни зъби за 2 по 5, айде. 8 и 10. 10, Айде. Нямаш време да почиваш вече. Да, Никола, стягай, айде. 11,
12, Така, можеш, давай. 13, Така, краката. 14, Добре. Дръж горе. 15, добре. Пет броя още, айде момче. Трябва да ги направиш наведнъж. 8,40, 8,50. дай Никола. Айде, после имаш 20 набирания, там трябва да се справиш добре. Давай. Да ти често бари се, едно. Така, давай. 17, Краката дръж. 3, 18, Можеш, давай. още 2. Айде, две бройки се давай. дай, Айде бързите, давай. 19, дай, Още едно имаш. Давай, още едно имаш. Добре. Да. Айде, колкото можеш толкова набиране, нямаш време вече. 20 секунди остават. С лице, ама ще ги оправим. Да, обърни се с лице и давай. 10 секунди имаш, айде. 3 повторения, 3. Давай, тъпър. Свърши. Имаш 5 минути за тръстър. Ако ще го правим. Да кажеш. Не, това го не. Три, 45. 3:30. Имаш още 3 минути и половина. Три минути. Направи един опит. Скарай лакото напред. Леки кулната тая. Почне. 2 минути и половина. Върни на пауърки. Леки кулната и спутек. Две минути. Ако искаш почини още.
той, защото той не може да търся как да върне как да стъпи. Краката по-активно, айде. Браво! Една минута. Айде, имаш за още един. Айде с 70 кила, давай. Айде. И без слагай го. Ости го него да почива. Айде, имаш 4 секунди. Има достатъчно. Почивай. Последните 10 секунди почва. Един хубав опит като той. Да. Разлика няма в програмите, иска само позицията да си запазиш. Не бързай. Вземи още Той един. вземаш още 20 секунди. Хубаво искам да си подготви за това. 10. Ай! Давай, Нико! Гърба! Краката! Давай! Не, трябва да клетиш пак. Давай! Някъде. Давай! Добре, добре, добре.